Първа в серията финишира представителката на Украина Яна Семякина, следвана от новозеландката Жаклин Кенеди. Трета позиция за чешската представителка Флоренция Редондо. Четвърто място за словенката Хана Бедерняк. И пето място за сръбкинята Кая Сарич. Това са пете лодки, които се класираха за полуфинала. First place for Варвара Семякина from Ukraine. Second, Жаклин Кенеди from New Zealand. Third, Анна Друсинова from Estonia. Lane, fourth position for Флоренция Редондо from Чехия.